Здравейте! Искам да ви покажа една прежда, която ще използваме за новите модели. Ето тази, която е Undyed Wool, което означава, че е небоядисана и е в абсолютно натурален, естествен цвят. Ето тук имам малко сурова вълна. И ето вижте колко е красив цвета, земен, натурален, напълно естествен. Тази прежда, малко за нея, е fingering weight, което означава, че в грамката, която е 100 грама, имаме 400 метра. И това е съответно дебелината на нишката, която ето вижте колко е нежна. Не е нито дебела, нито много тънка.